стой, слушай. Да кажа от началото, за тази песен трябва да минеш през огледалото, да сложиш макияжи, по лицето мажи, мажи ги. Вече с 4 такта само още питаш важи ли. Не е като да влезеш в плаза, ми си стързе хуй на плажа. Пазят ме, но май отново ще повикам. Те очите ми загледани са, но май ще припадна, защото на всички е позната ситуацията странна. Как от някъде излиза на шмърка на млада дама, чака я колана, чичка тръгва да се изповядва на коленце, на краченце, на ушенце. Ще му каже, че прави всичко, а че чака кинтата ще й покаже. После връща тя използвана в салфетки, ния рай, но тя там среща втори чичко паричко и вика, дай за него кинтите салфетки са, но знаеш ли защо? Защото сам ги печата върху трупа на дърво. Ако ли можеш да си поръчаш сервитер с салфетки, не те смятам за човек. Ало, барманчето, два пакета салфетки. Дай. Държета таблетки, yeah. Три конфетки, uh-huh. Силиконови принцеси чупят стойки от вратата. Физиономии размазани, ботокса е в лицата. В туалетната по тройки разчертани огледала. Тарикати, селски пръчки харчат бащина пара. Лишлумни тъпи гьоси въобразяват се на мутри. На интересни правят се пред недоклатените мукли. Цяла седмица на муфти, мамо, мамо, кво ми купи? Чакат уикенда да дойде в клуба, обсъждат клюки. Пред салфетката се кръстят, смисъл дава им в живота за комуната. Сте, да. Всичките за там сте прота. Мами ни синчета, врат къщичо уше прави, ма и те са в Кюба. Със салфетките бе мани, мани, бате мани. Стига толкова скубни драми, ако свърши ти пакета на ти веце армагани. Семи.